това, което мога да кажа, че са задържани за нерегламентиран улов на акула. В момента в морските пространства на Румъния има забрана едномесечна за улов на акула и това, което знаем, че на борда на нашите кораби има намерена акула. Нормално агенция да бъде най-запознат с европейските регламенти и законите, които действат в нашия сектор. Първата реакция мога да кажа от объркване или от незнание или по-скоро. Нека друго да го коментират. Беше неточна. Искаме оставката на директора на Яра, който се изказва некомпетентно по медиите, че сме браконери и сме риболували в румънски води. Това е напълно некомпетентно, след като ние имаме становище и те имат становище от Европейската комисия, че това са общо европейски води. Ако това беше първият случай на арестувани български кораби, непознаването на европейското законодателство можеше и да тежи като някакво обяснение. Но респектирането на нашите риболовци е систематично, с повтарящи се основания на фона на предупреждения от страна на Европейската комисия, че нарушават общностното законодателство. Случаят става още по-фрапиращ, освен заради намесването на български контролни органи в тази акция, но и заради факта, че задържането на трите кораба става няколко дена, след като излезе решението на съда в Страсбург по друг подобен казус. И искането за оставка на ръководството на ресорната агенция, от която рибарите очакват да защити интересите им, е логична. Късно вечерта на 23 март българските риболовни кораби са спрени за проверка на 55 мили източно от Констанца от граничните служби на Румъния. Операцията е съвместна. Освен гранична полиция е имало служители на Българската агенция по рибарство и аквакултури и техни колеги от Румъния. Проверката установява, че на борда на нашите риболовни кораби има акула, която е забранена за улов в акваторията на Румъния от 15 март до 15 април. Това дава основание на румънските власти да считат българските рибари за нарушители. Обяснението на капитаните, че не се намират в румънски териториални води и не нарушават европейското законодателство, води до напрежение и последвало задържане на екипажите и корабите. Да се считаме за задържане, ако искам и ще ли да ми сложат и белезниците и да сложат тях екипаж, да карат кораба. И след като казаха, че сме арестувани, аз се починих вече и тръгнахме за Констанца. В Констанца следват дълги разпити на българските рибари и обстойни проверки на корабите, включително и с водолази. Два дни, в които рибарите ни нямат яснота в какво точно са обвинени. Казват, че отношението на румънските власти към тях не е било адекватно. Беше съдействано от консула да ни носят храна и така нататък. Иначе те искаха да на закарат на един магазин да си купим. Или ни пари откъде в морето. Нито карти, нито нищо. Ма вие нямате ли? За какво ми са в морето? Пари и карти. Русалки ли ще си взимам? В крайна сметка рибарите ни бяха освободени два дни след задържането им. Завърнаха се в България без обвинение, но и без кораби. А това означава глад за 10 български семейства. Социален план лично, пълна трагедия. Това е единственото препитание на колегите. Един е колега с два риболовни кораба, един е който е под наем, за него плаща наеми. Не се знае там какви ще бъдат последствията. На другия колега е единствен риболовен кораб, на който работи семейството му. Той и сина му работят на кораба. В момента остават без доходи. Не само те, 10 семейства са заангажирани. На всеки е ясно, че в месеца се върват осигуровки. Края на юни са данъците. Много трудно. Фалит ги очаква колегите. Къщи не са заложени, заеми в банки, разходи бол, осигуровки. Всичко е провал. Защо обаче се стигна до тук и имат ли основание румънските власти да задържат нашите рибари? Вярно е, че според международното морско право българите са в нарушение, защото са ловили риба в изключителната икономическа зона на Румъния и те би трябвало да се съобразяват с забраната в случая за улов на акула. Но Европейският регламент за риболов налага друго правило, което важи за всички членове на Евросъюза. То въвежда равен достъп до ресурсите на тези акватории и понятието води на общността, където действа само европейското законодателство и местните забрани губят сила. Ако има въобще противоречие, в случая трябва да приложим правото на Европейския съюз. Но отварям скоба. Такова противоречие между правото на Европейския съюз и конвенцията на ООН по морско право няма. Двете страни са
Румъния и България са членове по тази конвенция. Но Европейския съюз също е подписал въпросната конвенция и противоречие няма. Това, което е отредено по силата на конвенцията, именно 12-милната зона, прилежащата зона, изключителната економическа зона, по никакъв начин не пречи на двете държави. И затова аргументите, че нашите кораби са в изключителната економическа зона, т.е. след 12-та миля, отвъд територията на Румъния, в случая нямат отношение и няма противоречие. Въпросът е доколко нашите риболовни кораби следва да спазват националните разпоредби на Република Румъния. В случая тази национална разпоредба на Румъния по отношение на акулата е неприложима към българските риболовни кораби. Тоест, забраната за улов на акула важи само в 12-милната зона, където са териториалните води на Румъния. Освен това, пак според европейските директиви, европейска забрана за улов на акула в момента няма. Има само квоти за улов на калкан и цаца, но те към момента не са изчерпани и уловът им в Черно море е разрешен. Според учените сега е размножителният период на акулите и в забраната за улов има логика, но черноморската акула не е застрашен вид според Европейската комисия, въпреки че се забелязва намаляване на популацията и през последните години. Ние по договори с Изпълнителна агенция по рибарство и аквакултури сме задължени като институт да извършваме мониторинг на разтварването от акула, от прилова и с уреди, които не са целеви. Моите наблюдения на екипа ни, че от период от поне от 15 години наблюдаваме и акулата, както и останалите видове, има значително намаление. Не е ясно защо е наложена забрана за улов на акула в Румъния и има ли научно основание свързано с опазването на този вид. И ако има, уведомена ли Европейската комисия за това? Румънските власти със сигурност са наясно с европейските тези покрай делото на друг българин. Преди 12 години Христо Спасов е задържан и съден заради това, че ловувал без тяхно разрешение. Една година държат и кораба му. Оправдан е два пъти от румънски съд, именно заради това, че обвинението не съответства на европейския регламент за равен достъп. Спорът се премества в Страсбург, след като все пак апелативният съд го осъжда на трета инстанция. По този случай Европейската комисия започва и наказателна процедура срещу Румъния, че не предоставя равен достъп на други страни във водите на общността. Производството е прекратено, след като преди 6 години Румъния разрешава свободен достъп. Решението в Страсбург по делото на Христо Спасов сега би трябвало да им напомни отново за тези ангажименти. Но за сега е ясно само, че българските риболовни кораби не са желани в морските зони на север от България и проверките и арестите са част от тези демонстрации. Защо го правят, аз не мога да отговоря. По-скоро са и икономически интереси, слабост от наша държава да защити интересите на своите граждани. Нека така да го кажем. Ние така го разбираме. През всички години сме имали проблеми. И имаме право да риболуваме с самото неприсъединяване в Европейския съюз. Вече 16 години. Но всяко едно влизане е спасено с притеснение. Идват, притесняват, направят маневри на 15 метра от нашите бордове, минават пред носа ни. Пускат зодиак, качват се на борда, проверка, половин-един час, пускат на... Всяко едно е просто акция респект. Докато не се махнем оттам, притесненията продължават. А румънците, не мога да предполагам защо постъпват така. Единият вариант е, че ние все още живеем със съзнанието от преди присъединяването към Европейския съюз. За щастие и на двете държави ние сме част от Европейския съюз. И Европейския съюз не е само усвояване на европейски фондове. А другата причина е, че те знаят, че имаме право, но с други мерки биха желаят да покажат на българските риболовни кораби, че не са желани там. Вярвам, че не е това. Към момента България има 96 лицензирани риболовни кораба, които отговарят на европейските изисквания. Това са плавателни съдове, които имат над 60 работни дни в морето. По данни на рибарския бранш у нас, в Румъния бизнесът е разпределен между няколко собственика, които оперират десетина риболовни кораба. Но и двете държави са членки на Европейския съюз и имат право на равен достъп до водите на Съюза. Румънските риболовни кораби могат свободно да идват в българските морски пространства, да риболовстват на база разрешителното им издадено от Румъния. Но те нямат интерес, не зная каква е причината да не идват в България.
Повече от седмица няма официално становище от румънските власти какви са обвиненията към нашите рибари. През последните няколко дни обаче в румънските медии се твърди, че сънародниците ни са използвали непозволени уреди за риболов. Нашето мнение, моето лично мнение е, че уредите, с които българските риболовни кораби са риболовствали на 55 мили източно от Констанца, не противоречат на правото на Европейския съюз. Все още няма и ясна позиция на нашата агенция защо не са защитили правата на българските риболовци на място. Те най-добре би трябвало да знаят какви са европейските регламенти. Поискахме становище от експерти в Европейската комисия, които бързо и ясно могат да кажат в нарушение ли са нашите рибари, но не получихме отговор. А за рибарите битката продължава. Борбата от тук нататък ще бъде, за да бъдат освободени корабите. Щом спазваме европейски правила и европейски принципи, риболовим по европейски правила, спазваме забрани, спазваме всички неща, нека сега да ни покажете къде са европейските закони.